Привет! Добър ден! Как се казваш? Елена Кожухарова. Елена, откъде си? Радомир. На колко си години? 41. Пяла ли си някога? Да. Последно съм била солистка в една група за народни песни и танци към читалището в нашия град. През годините не съм могла да се развия. Така се случи, че кандидатствам в Хикс Фактор. Хикс Фактор ми Хикс Фактор. Стискаме ти палци и ти пожелаваме успех. Коя песен ще ни представиш? Аз съм изпратила и симбек на Майкъл Джексън. Това е ли вашия любим композитор? Любим ли? Да, любим, но тъй като не намерих целия симбек, само малко има от него, но едно от комплект, колкото там. Ще чуем ли Майкъл Джексън? Да. Get, everybody don't get, yes, yes. All I wanna say is they don't really care about us. Skinhead, deadhead, everybody go get situation out of guess. Everybody allegation in the street, on the news. Everybody go hook, bang, bang, shot, bang. Everybody go net. All I wanna say is they don't really care about us. All I wanna say is they don't really care about us. Tell me Mali become my wife. Tell me Mali become. Давай. Елена, как се казва тази песен на Майкъл Джексън? They don't really care about us. Или Африка. Аз чух за dog food, което на английски означава кучешка храна. Да, Майкъл говори за невинно осъдените хора в затвора и кучешката храна, да. Тя е там. Точно така, там е кучешка храна, да. Това беше покъртително. Колеги, нека да гласуваме. Не е от мен. Да. Елена, от мен също не. И с мен не. Дано да не ти се присъни Майкъл Джексън, защото не знам какво ще направи с тебе. 4 лета. Какво според вас накара журито да ви даде 4 нета? Това, че нямах песен на английски. Задължително ще започна курс по английски, задължително ще науча английски песни повече и това вече ще се е когато трябва и където трябва.